Създаването на съдържание, базирано в интернет, е ключов момент в развитието на дигиталните компетентности на всеки съвременен човек. Бялата дъска е универсален начин за визуализация на идеи, обяснения на процеси, концепции и исторически факти. Вместо обаче да бъде закачена на стената, бялата дъска, която ще ви покажем, е във вашия браузър. Explain Everything е платформа, която предлага услугата бяла дъска за всеки. В нея можете да визуализирате своите идеи, да запишете целия процес на видео и да го споделите с вашите ученици, учители, колеги и приятели. Платформата може да се използва безплатно от ученици и учители с известни ограничения. Това става, като изберете от менюто Pricing на началния екран на опцията Education, а след това посочите Sign Up, It's Free. Тук можете да създадете собствен акаунт или да влезете, като използвате ваш профил от Google. В платформата можете да използвате ваши файлове, върху които да работите, като изображения PNG, JPEG, да работите с готови шаблони, в които да променяте съдържанието, или да отворите празна дъска, върху която да започнете да градите. След като сте влезли, избирате бутона Start Whiteboarding. Платформата ви дава избор между няколко опции – празна дъска, шаблон, файл за зареждане, код за шаблон, създаден от някой друг. В случая избираме готов шаблон, като посочим бутона Template. След това избираме вида на самия шаблон, например Venn Diagram. Изчакваме да се зареди шаблона. Появява се съобщение дали да разрешим използването на микрофона. Микрофонът се използва, когато създаваме материал, в който можем да добавим обяснение на глас. Когато за първи път използвате платформата, ще се появи прозорец, в който ще ви попитат дали искате да се запознаете с някои основни функции. С избор на бутона Sure, Let's Start можете да направите това. След като се запознаете с дадена функция, избирате бутона Next за следващото видео. Редактирането на готовия шаблон става, като се посочи обекта от него, който искаме да се промени. В случая започваме с заглавието, което ще променим на групи животни.
Когато влезете в режим на редактиране на обекта, се отварят допълнителни настройки от лентата с инструменти. Потвърждавате направена промяна, като щракнете върху бутона с отметка в горния десен ъгъл на рамката на обекта. За да променим текстовите обекти, ги избираме последователно и въвеждаме съответните текстове. Бозайници, скачащи, плуващи. Ако размерът на рамката е неподходящ за текста, той може да се промени, като се използва бутона в долния десен ъгъл на рамката. Обектът може да се мести, като се посочи с инструмента за избор. Добавянето на нов текстови обект става, като се избере бутона за текст и след това се щракне в празното поле. Случващото се на екрана може да се запише като видеозапис, за да се възпроизведе после. Това става, като се посочи бутона за запис. Извършват се последователно действията на екрана, като могат да се коментират. Записът се спира и може да се прегледа и редактира при необходимост. Когато сте готови с вашата бяла дъска, вие можете да я споделите по два начина. Първият е за хора, които искате да видят създаденото от вас, а вторият е за тези, които ще могат да работят върху това, което вие сте създали. За да споделите дъската с хора, които искат да видят направеното от вас, избирате бутона в горния десен ъгъл. Тук имате две възможности, като за да се види записаната анимация, избирате първата – Create Web Video Link. Въвеждате име на своята дъска, копирате линка към нея, за да го изпратите на когото искате и посочвате бутона Done. Необходимо е да се изчакат няколко минути, за да се обработи видеото в платформата, преди да бъде достъпно за гледане. Когато се зареди линкът, който сте изпратили за разглеждане, се избира бутона за изпълнение на видеото. Видеото може да се свали като MP4 файл от този линк. Платформата е съвместима и с смартфони и таблети, което я прави удобна за използване. Ако искате да използвате бяла дъска, без да я окачате на стената, Explain Everything е за вас.